is super. Ей, Франки, да му се... Вие се познавате по имена? Познаваме я. Значи това не е първи адрес, тебе да е последния, който идва тук. Постоянно. Аз заповядай да ви се запознавам. Кого търсим? Кого търсим? Значи тук има скандал между съпрузи и от ромски происход. Употребяват системно алкохол, след като се напият. А кой ви извика? Някой от Тексал Бади. Ти кучите, шо не ги обидат? Какво паса? Еми ето, какво стана, той се закача, той ми скупя. Ето, Пламен Пенко Петров, ето. Ето ми косата. Ми не знам къде. Ето, вижте ми косата. Ето, какво да ви има? Що се биете с него? Е, защо? Отиде по тази. Колко пъти се разправя? Добре, отиде по тази, да се вземем дрехите. Виж как съм гола. Имам внуче. Абе, знам къде е. Имам и не знам къде. Не знам къде. Дай ли си ми се къде да се вземем дрехите? Аз не имам дрехи. Какво питаваш? Бира. Какво бира ти на... Снимай ми. Спокой топката. Къде е той, който те си играе в туче? Къде е мъжът ти се? Откъде да знам, той има гази от татъка. Къде? Другата стая. Айде да заведи ме. Е да ме бие. Абе дай си стая. Е как да ме бие? Ела да заведи ме при мъжът ти. Айде да ме бие. Как ще бие? Е как да ме бие? Къде е? Там ли е? Е тук. Ако отворих прозореца, да се влезе вътре. Бие широк куч, къде е? Не бой се. Абе не бой се. Чин, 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 не бой се. Не бой се. Чин, чин, смъквай, чин. Мъфе! Ето, ето. Той не ги взема и ги стесена. Той ме скупе и ми скара навън. Чакай малко, стой. Един по един. Какво става са, я? Кажи, какво става? Не разби прозорите. Да си влиза вътре. Чакай, чакай, не снима. Чакай, ето. Да, да, да те снима. Права си, права си. Снима и мене. Потихо, потихо. Снима, снима и него. Трябки, тихо, бе. Права, права, права си, права си. Трябки. Не. Не! Ти не имаш право да ме оставиш! Чакай бе, ти чуш! Снимай ме! Снимай ме! Абе, добре бе! Снимай ме! Снимай ме! Аз съм съгласен да ме снимаш! Аз имам внуче! Ти малко и се дочува кошка! Защо с характера? Искам вътре да си влизам, да си спим! И той ми фанал от косата! Фана ме от косата, аз имам внуче! Утре сутринта да се отивам при внучето си! Той ми фанал от косата и ми скара ето тук! Ето, той ми дръпнал с косата, ето вижте господине, косата ми, ето вижте ми косата. Аз го глупи. Аз не искам тя, два месеца не излез мене. А пък ти не искаш това ли? Ма два месеца не излез мене. Тихо, тихо, тихо. Как излезеш да пребериш? Тихо, тихо, се наконец. Тихо, бе. Ти не си тука пазач, а зет ми е тука пазач. Къде има дете? Ама ти се навтърза, като му тихо! Хво да ти се не му тихо! Майка ти, ти го, трай са, трай! Не бе, защо? Ние бъде ли... Тя иска да живее при тебе ли, какво? Как ще живее при мене? Иска ли да живее? Тя два месеца не е живела при мене, ожени се дойде с мъжа си, днеска си търси мъж. Искаше да спи с тебе ли, какво? Ма откъде ги знам? Не спите ли тука двамата? Тука спиме двамата! Той ме фана от косата! Тихо, защото аз ще фан. Добре, той ме фана от косата! Дай документи да видим твоите, после и неговите. Истина си такова. Моите ги няма тук. Как ги няма? Няма ги. Е, как без документи? Е, така ги няма. Вие на тази какво ми направи дрехите? Старши вижте какво ми направи дрехите. Къде? Ето, нека слима тука! Нека слима тука, какво ми направи дрехите? Заляги с белина ли, какво? Да! Нека ми направи дрехите, виж какво ми направи дрехите. Ти си втората за тази вечер, дето има някакъв обичай в София да заливат жените. Да, да. Имам право. Кажи ми само, чакай, знам, че имаш. Кажи ми нещо. Имам право да говорим под камерата. Така. Да. Говори малко. Щото. Какво яде тази... Чакай, мъкни, ще трябва. Какво яде тази вечер? Какво яде? А? Риба. Риба. Да. Капна ли добре? Добре. Пина ли малко пина? Да. Какво ти беше проблема да викаш полиция? Добре, защото трябва да се преберем тука, на къщата ми. Искаше да спиш с него и той да, ще отказа. Не е да спим тук, на моята лего, его, посрещваме легото. Да. Аз не видех на... Защо се скарахте? Защо ли? Защото аз не бях тук, 2-3 месеца не бях тук, бях женена. А ти месеца беше женена? В Монтана. Се върна и сега се скарахте? Да.
Да. Мисля, че той има право да ти изкупя малко. Как? Как има право? Еми ти си била жена. Аз имам дете от него. Къде е детето? Децата ми в дом, майки дете. Еднак нямаш дете от него. Е, как да нямам? Ти го дава на държава. Кой бе? Кажи ми къде спиш, кажи ми къде кой? Спиш. Да, къде спиш? Ело среща. Тук ли? Да, ело среща ми, къде ми е. Да. Къде си къпиш? А? Къде си къпиш? Да. Отвънка, чисто гола се къпи. Боски, цици и пичка ми се гледа. Тези момчета са млади и готини, вместо да са при техните приятелки в момента се занимават с тебе. Да, ама аз те видях на телевизията, къде говорите за това, за домниците. За така е, значи, чуваш сега. Да. Те да. Момчета можеха да са си при приятелките. Можеха да пиете на пития, можеха да са по-малко на брой. Ако искат, че ги чепи нови уиски. Ти си социопат. Кой? Ти си социопат. Кой бе? Ти тия момчета ги уркаш. Не ги уркам, вие ги уркате от телевизията. Колко пъти ни уркате? Вие ги уркате. Бряке, колко пъти ни уркате? Вие ги уркате от телевизията. Тихо малко. Вие имате какво да вземете. Тихо малко. Колко пъти ни идваме тук? Колко пъти? Четири пъти. Колко? Колко? Колко пъти да ние тук с тебе с мъжа да се разправя? Нещо направихте? Ма колко пъти? Добре, нещо направихте. Колко пъти се разправяме? Колко пъти се направихте? Коли си елегията като... А, да легне ме. Да ме бе. Що не се обичате, бе? А, да се обичаме. Що не се обичаме? Епа, обичай ти българите. Нататък обичай ти. Той българин ли? Е, и българин е, да. А ти каква си? Циганка съм. Трианке, ти знаеш ли, че ще бъдеш в Европейския съюз? А, че отивам му затвор. Така е. Да, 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 да. Аз го знам. Аз го знам. Софийски... Централен затвор. Извикай го мъжите да се добрите тук. Е, как да го извика? Извикай го така по име. Е, па викай го ти. Как се казва? А, Пламен, па вика го ти. Пламен, ела тук да се добрите. Па викай го ти. Викай, Пламен, ела. Ранке, слушай ме само малко мене. Тук будете целият квартал. Абе, старши. Слушай ме само. Мери, пистава, че се занимавам с себе. Остави ме, старши, намира. Следващия път ще ходите в Прегопи, пак ще спита за мен. Добре. Стави ми, стави ми, стави ми. Дай ми една цигара, стави. Ела да се сдобрите, бе. Не става номер. Никога. Тя те обича. Майка ми добре. На две не ставам. Аз съм българин. Снимайте и него, бе. Не ставам. Ама ти имай го те от нея, бе. Какво да ти? Моля. Ела да се сдобрите, тя те обича. А вие лъжи ли сте, аз съм от... Ела да се сдобрите. Какво да ти имам аз от нея? А ще продължаваме. Тя е ялова. Помене. Тя е ялова, тя не може да. Аз се сдобриш да не губиш време. Стани! Ало! Добре, ще заколиш. Чакайте сега, с полицията се одобряваме! Къде е братвата? Къде е братвата? Няма братва. Ето е, старши! Къде е? Къде е? Ето го! Управител! Путте е железен! Ей, но пръстина, майка му! А, ме, ти за кой е, манга, старке! Стой ви там, към мутана, къде си беше там! Ма, там ти не знаеш, че еш бой! Ти правиш ли секс с нея? А от... Да ти кажа, от 4 месеца секс не правим. Секс не правиш? Не правим секс с нея, защото тя... Секса ни ви скара? Има спална тук, стара. Какъв секс да ни кара? Да ви скара. Не ни скара нищо. Просто тя няма човешки обстойни... Няма човешки... Такива отношения спрямо мене. Един път е мърцка. Решава един път. И залагаш тя в пирог. Е, тук е мърцна. С кво? С нощче. 5 сантима и половина навътре. Иначе секса преди това добър ли беше? Супер! Взимай тук каква дрек ще спиш оти и там, защото... Заложи го от телефона ми! И ви карам в районно. Заложи ми телефона, бе, за 40 лева, бе, куп. Виж какви инструменти ми. Виж какво ти кара. Аз съм майстор, не съм като те, бе. Майто не съм, бе, не е брадвата, бе, куп. Къде е брадвата, бе? Абе, седни тук, бе. Къде е брадвата, бе, куп. Седни тук, бе. Не се аз съм майстор! Дайте брадвата! Не мога да правиш стирки като тебе, гадуци! Къде правиш маховки и лижеш жени? Да, правиш маховки! Жени и лижеш! Дете бе! Кук! Къде лижеш жени? Жени! Отиде да е бе! Ще е бела жена! Тряке! Тряке! Че ти е майката си! Отиде бе! Мокти! Нема само че ти е майката! Тихо! Тихо ти казвам бе! Ти ще мърдаш бе! Това полицай и скаса пагони! Тихо! Каза стрезвито, да не е... Кой е бе, Бокук? Сега пак ви пита малко, мах ти малко! Ще спите... Бокук! Не, не, не! Не! Ти си легаш тук! Ти отиш при зети да спиш! Аз ще се чулим! Иначе ви прегир в районното там ще спите! Бокук! Мутре ще бе майката! Мах ти бе! Мах ти ще... Айде, заминай! Заминай!
Давай. Бомбата го прибива. Искаш ли да го убиеш? Да.